Беличка, айде да изпеем, мамо, една песничка. Айде да изпееш една песен. Ще пее ли, Белослава? Да, това не е шега. Белослава, айде да пееш, мамо. Да, това не е шега. Да, айде пей. И танцувай. Ще танцуваш ли? На колко годинки ще стане Белослава? На една. И как ще духа свещичката? Покажи. Така ли? А я кажи как прави магаренцето, мамо. А кончето как прави? А патенцето как прави? Па. А кака Вики как те учи да правиш тебе? Няма я кака. Кажи няма я кака. Няма я. Да, кака е на училище.